България сутрин продължава с още една важна тема, тази за отстъплението на руските войски от Херсон. Украинските войски си върнаха Херсон, единственият областен център в Украина, който Русия завзе след инвазията си на 24 февруари. Градът бе окупиран от руснаците повече от 8 месеца. Какви са настроенията след това постижение в Украина? На живо от Киев. Включваме сега доцента Даниел Бенатов. Здравейте! Добро да започнем утро. Така. Има ли основание за радост от това, което се случи в Херсонска област и това поражение ли е за Русия, която се изтегли? Разбира се, радост за нас е голяма и разбира се, че това направо е поражение за руснаците и не само като военното действие, а и в посока на пропаганда. Защото сега руснаците са много тежко преживяват този поражение и руските паблици, новини и различни съобщества в интернет, в Телеграм. Виждаме как хора тежко го преживяват направо. Какви обаче са щетите след това? Виждаме, че на места няма ток, няма вода. Каква е равносметката? Да, ситуация в Херсон доста тежка. Аз имам там познати. Имам познати моите колеги, които се намирали там в окупация всички тези месеци. Има и хора, които тръгнали от там в началото на окупация. Ситуация е тежка, обаче доброто е, че там в Херсонски регион е доста топло още. Защото посока към Черно море, там сега още нормални температури и затова за хора така има още възможност. Доцент Бенатов, как ще се справя града с тези щети, всички щети, които са нанесени там от руските войски? Значи, по принцип, вече първата стъпка вече има мобилен интернет и се върнали там украински GSM оператори. Обаче за ток казват, че трябва поне един месец да направят всички ремонти, за да бъде нормално електроснабдяване. Вода. Те имат вода, за щастие, не знам по какъв начин, обаче с вода няма проблем. Херсон и имат храна, повече са като хуманитарна помощ и виждаме, че хора са задоволени. Доцент Бенатов, появи се информация за това, че има руски войни, които са останали там, преоблечени са и може да има провокации, има оставени боеприпаси. Каква е информацията? Нямаме официална информация, обаче аз предполагам, че може би няма толкова много военни, колко има известно количество на някакви такива колаборанти, така са наричани, симпатици на Русия. Разбира се, че от Херсон тръгнали доста много хора, тръгнаха. Но Херсон е голям град. Предполагам, че има там хора, които симпатизират на Русия. И искам да ви кажа, че руснаци тръгнаха от Херсон не с празни ръцета. Ограбиха херсонските музеи, херсонска библиотека и дори и зоологическа градина. И много смешно, че откраднаха един енот и похвалиха, че така направиха. А иначе, разбира се, проблема, например, с музейни ценности е голям проблем, защото направо откраднали шедеври. А с Антоновския мост, доцент Бенатов, колко е лоша ситуацията с Антоновския мост, който е разрушен? Антоновски мост е разрушен направо. Никой не може да го ползва, нито руснаци, нито украинци. Това също колко лошо е? Какво? Колко лошо е това? Колко проблеми създава?
Значи Херсон се намира на два брега, на десен и ляв, и обаче по-голяма част от града се намира на десен бряг, кой сега се намира под контрол на Украина. И по принцип разрушение на моста ние предполагаме няма да пречи на наступателна операция. Доцент Бенатов, след оттеглянето на руските войски от Херсон, има ли шанс войната да приключи с териториални отстъпки? Аз така просто гледам на настроение в Киев и гледам на настроение в други градове. Какво показват настроенията там? Какво виждате вие? Не, предполагам, че сега украинското общество настроено към продължаване на военни действия. Хора търсят освобождение не само на Херсонска област, а и на Крим и Донбас. Доцент Бенатов, също така излезе информация, че Украина готви мащабна, нова мащабна контраофанзива в Запорожие. Така ли е? Имате ли такава информация? Аз по този начин имам само информация от отворени източници и предполагам, че това също е много важно за Украина, защото сега още под контрол се намира Запорожска атомна централа. Вие, нали, знаете, че тя е най-голяма в Европа. И разбира се, че тази офанзива много важно за нас. Може ли да кажем, че украинските войски взимат вече надмощие над руските? Предполагам, че да. Доцент Бенатов, от последният ни разговор до сега, това, което се промени, е, че България взе решение да предостави военно-техническа помощ на Украина. Това какво е за Киев? Какъв знак е? Това е добър знак за Киев. Разбира се, че че на нас още трябва помощ, обаче и на психологическо ниво също е много добър знак, защото тук в Украина има доста големи сантименти към България. Доста много хора всека година пътували към вас за ски, за морето. И разбира се, когато усещаме подкрепа, това е добре за нас, разбира се. Благодарим ви много, доцент Даниел Бенятов, наживо от Киев, за ситуацията в Украина и след оттеглянето на руските войски от Херсон.